доста добро ниво. Всеки е така добре мотивиран и има добро настроение в отбора за да победим Ливърпул. Загърбихте ли напрежението от събота вечер? Малко повече емоции имаше в парка. Да, той матч се е минал вече. Остава в миналото, така че мисля за настояще. Мишо каза, че сте гледали с нощния матч на Ливърпул. Мен лично ми хареса много края на този матч. Твоето мнение за него? Да, гледахме го и така силно се надяваме тая негативна серия от като гости да губят в сряда продължи. Как се отразява на отбора участието в Шампионската лига, в български шампионат, в настройката за българското първенство? Шампионска лига и българско първенство са съвсем съвсем различни, не мога да се коментира. Едно е за Шампионска лига, когато играеш срещу Реал Мадрид, Ливърпул, Базел. Но така направихме може би 2-3 грешки, заради това, че не можахме да прехвърлим от Шампионска лига и А група. Така вече сме се трудили, че се настроихме и всичко се върви по план. А кой е най-ценният урок, който получихте от участието си в Шампионската лига до момента? Ще трябва да се мачваме в Шампионска лига. Трябва да играем на не 80, на 95% минимум от възможността, да имаме успехи. Има ли натрупана умора във вас, тъй като играете на много сгъстен цикъл мачове? Да, със сигурност се усеща вече определени футболисти, но така сме доста хора и доколкото може старши тренер се опитва да определени мачове, някой да облегчи, но се усещам малко или много някаква умора. Ще играе ли Лудогорец в Европа и след нова година? Да. Искам да станем шампиони, се надявам другата година пак сме Шампионска лига. Не, имах предвид още през пролетта. За тази мисъл и за ми да победим Ливърпул и си гарантираме третото място. Играем в Лига Европа. Там не е позната вече тръпката.